Пея от 3 годишна, а свиря от 2 години. Като порасне, искам да стана певица. Обичам да пея и ми харесва. Най-ми е хубаво да е пълна залата, да има много публика и най-вече хора, на които да пея. Обичам да пея и да ходя на конкурси, най-вече да ги печеля. Също обичам да свиря на пиано. Печелила съм много конкурси. Любимият ми конкурс беше в София през 2010, когато спечелих златен медал за пеене. Когато порасна, искам да стана като Селена Гомес. Всичко, което си спомням, че исках като малка да имам съпруг, хубав дом и семейство и да живея щастливо след това. Да съм била едва на 5 или 6 години. Но по някаква причина този спомен е още с мен. Какво мога да кажа? Аз съм обикновен човек. Когато съпругът ми предложи брак, разбира се, много години по-късно, той се наведе на едно коляно и ми каза: аз обичам простите неща в живота. Ще се омъжиш ли за мен? Това беше началото и края. Сега съм на 73. И най-важното нещо в живота ми е все още моето семейство и винаги е било. Всичко, което съм направила през годините, е да работя здраво, за да запазя жива мечтата си. Може би това, че нямам щастливо детство и имам лоши спомени с майка ми и баща ми. Въпреки че знаех, че ме обичат. Те се разделяха непрекъснато. И може би аз просто исках да балансирам нещата, които си мислех, че имам.